Окей, сега професионален ли си, за какво става въпрос? I am the Matrix, man. Окей, сега професионален ли си, за какво става въпрос? Даже имах чийки усмивка на лицето си. Я ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Oh, get it on! Бах ти минените. Ей, сега професионален ли си, за какво става въпрос? Not bad, not bad. Чонки шит. What the hell? Хи-хи-хи-хи, shit, man. Топа лонг сорт изпочва, бе. Уу! Let's go, baby! Ай, още две от три. Аааа! Коста, насрали са, бе. Добре, let's go.